4 часа тази сутрин, малко след бившия химически завод Панайот Волф, лек автомобил Volkswagen Golf отнел предимство на водач на варненско БМВ. Шофьорите са откарани в болницата, където е установено, че 27-годишният мъж от Варна е с фрактура на стъпалото, а другият е с счупен нос. Пристигналите на мястото на катастрофата екипи на полицията установили, че 37-годишният шуменец управлява голфа без книжка за 5 път. Има издадени наказателни постановления и неплатени актове за над 2000 лева. Оказало се, че и колата е стабели за друго превозно средство. Няма и застраховка гражданска отговорност. Водачът е задържан за срок до 24 часа.